Здравейте с Неудобно! Аз съм Ива и тази седмица ще изпълня обещанието си от миналия път. Специално за дамите съм подготвила едно много искрено и интересно интервю с един млад и талантлив ерген, който за първи път сподели пред нашата камера, че все още френската любов му е малко чужда. Ако съм събудила интересът ви, не пропускайте следващите минути с Боян Табаков. Момчето, което е смело да напада, но само в отборът му. Левски! Или колко пъти най-много си свършвал на вечер? Така да го зададем въпрос. Шест. Шест пъти! Ти си уморил тази жена. Тя ме умори, не аз не. А тя те умори? Да. Здравей, Бояне. Много ми е приятно, че прие моята покана в Неудобно. Как се чувстваш? Добре, нормално. Така, удобно ли ти на тези мебели? Да, на тези удобно ли ти? Не, ми е прекрасно. Добре. И с такъв млад човек, талант срещу мен, как да се чувствам? Никога не бих се чувствала неудобно. И... Кажи ми ти, от колко време си левскар? Ей, от колко време? От малък. Тренирам от 9 години в Левски. Това ли ти беше любимия отбор? Да. Покрай баща е. Покрай баща ти? Да. А това ли е била мечтата ти, да играеш в Левски? Или имаш още далеч по-големи мечти? Това е една от мечтите ми. Да, по-големи мечти имам. Какви са те? Трябва... Ми да се развивам. В кой отбор искаш да играеш? В Реал Мадрид. Смяташ ли, че имаш реални шансове за там? Да, що не. Високи цели имаш, браво! А пък скромността е за хора без самочувствие. Мразиш ли ЦСКА? Честно ми кажи. Не, обичам Левски. Не мразя никога. А, измъкваш се сега. Какви са тия фланелки, с които си ги почерпил, така да се кажат, ЦСКарите? Я ни разкажи. Не, една фланелка, нормална фланелка, всеки си... Какво беше нарисувано на тази фланелка? Иванков. Иванков и това е, не знам. Нормална фанелка. Е, не, точно нормално. Е, добре. Какво? Добре, ние ще сложим така или иначе да я видим тази фанелка, върху която се пикае или там какво беше. Някой пикае върху друга фанелка на ЦСКА. Не, подариха ме тази фанелка, защото ми носи късмет и с нея се им вкарам по повече от 2 гола и си я носи. И си я носи? Да им се изпишка на късмета. Така да е, всеки си има талисманчета. Кой е най-големият ти конкурент в отбора? В отбора? Да. Никой не виждам като конкурент. Те са по-големи от мен и се учи от тях. Не ги виждам като конкурент. Да. А от нападателите? Не, това кой е по-добър от теб? Кой е по-добър? Да. Гонзо. Май е възможно, нали? Ти си нападател в отбора си, а при жените така ли си? Ти ли нападаш пръв? Не, много съм срамежлив. Наистина ли? Да. Е, как така? То ти се запозна с мене. Това срамежливо ли? Еми... Не знам, срамежлив съм. Какво очакваш първо? Жената да те заговори, тя да направи първата крачка или... Ти се е случвало ти да правиш първата крачка? Е. Случвам се и аз да правя и жените да правят. Как? По какъв начин? Да направя първата крачка? Да. Не знам, да я заговоря нещо. С какво би заговорил? С какво би ме заговорил, за да ме свалиш? И да ми направиш впечатление? Е, не знам, то така не ми идва да... Не съм някакъв къде да си планувам, да си планирам... Какво ще каже? Каквото ми дойде. По-големи жени ли харесваш или... Кой е връзнички? Нямам проблем. Ма в повечето случаи излизам с по-големи. Да, има някаква такава тенденция напоследък, че по-младите да. Мъже харесват по-големи жени и обратното. Да. А по-малките жени, по-големи мъже. Направо чичковци. Да. Ти на какво мнение? Това нормално ли? Не. Не мога някаква момиче на 18, 19, 20 години да излиза с... 40 годишен пример и повече. Възмути се 19 годишния Боян. И ти ли като твоите колеги предпочиташ да излизаш с манекенки?
Много, не, много е популярно нека, това. Нека да е красива пък. Ще да не е майки. Това ли е най-важното, да е красива? Не. Да ми харесва на мен. И какви други качества трябва да има? За да ми харесва, ми... Не знам. Ме пита на начало да е красива пък. И да мога да си говоря с нея, да не... Да мога да намерим някакъв общ разговор. Добре. Кажи ми, смяташ ли, че българките са лесни жени? Да. Можеш ли да ми кажеш някоя жена в България, която е станала известна с това, че е лесна? Е, не, не знам коя е станала известна. Не сте ли сещаш за такава? Е, мога да сещам, но сега ще е така, ще обидя, примерно. Ще обидиш? Не, ми сигурно. Е, за какво? Ти би ли се обидила, ако ти кажа някой на теб, че си лесна и с това си преуспяла? Не. Защото не съм преуспяла така. Еми, да, ама да. Тя сигурно се убива, ако кажа името. Пример, на някой. Мислил ли си някога за сериозна връзка с жена? Или се чувстваш прекалено млад още? Абе, мислил съм, ама наистина съм много млад и сега ако не си живея живота, после да... А ти как точно си живееш живота, тъй като все пак си футболист, вие там си имате разни забрани и така нататък? Е, спазвам правилата. Е, това как си живееш живота, аз не мога да разбера. Аз ще го разбирам така. Искам да излезна някъде с много хора, да се веселя. Не, не, аз не излизам много. По-така съм единак, по-така и не излизам постоянно и по-често вкъщи стоя. Хайде сега треньорът да слуша. А какво смяташ за твоите колеги, които не си стоят вкъщи? Забавляват се. Забавляват? Им сигурно. Що ми излизат, им харесва. Все пак ти се е случвало да ходиш на дискотека. Нали, може да е рядко, но ти се е случвало. Да. Случвало ли се обаче да се тръгнеш с някоя жена от дискотека? Да отида без жена и да се прибера да. Жена. Случвало се. И? На следващия ден как се чувстваш? Добре. Не са ли разочарова? Много мъже казват, че когато се прибират с някоя жена от дадено заведение, на следващия ден се бъдат толкова разочаровани. Еми... Имало ли такива случаи в твоя живот или не? Е, имало е, да. Ох, най-накрая изплю камъчето, Боян. Хайде сега да го подхванем елегантно на нашите си теми. Понякога не е, но искаш по-бързо да свърша черта и да... По-бързо!